в момента някъде около 40 аптеки. Тенденцията ни въобще плановите, както и за всеки друг уважаващ себе си играч в този бранш в България, тенденцията е да станат около 120-150. Добре разпределени в цялата страна. Това е план до края на 2008 година. Задължително да сме живи и здрави, трябва да го изпълним. Политиката ни е най-съща във всички градове, само ще отбележа, че ние вече сме стъпали в почти 20 области на територията на България. Остава ни още 8 до 10 места, които да покрием и навсякъде сме приети, както така с радост мога да го отбележа, че вече и в Русия е факт, сме приети много добре от гражданите на съответната община или областен град, в който ние оперираме. В тази връзка искам да кажа, че аз наистина ежедневието ни е много натоварено и присъствам тук, така доста усилия направих, за да мога да стигна до тук, точно от уважение към нашите клиенти, в случая русенци, защото ние имаме клиенти почти в цялата страна, за да мога да кажа нашата позиция. Съжалявам, че конкуренцията ни присъства, защото те така изписват също доста странни листовки. Да, тук има една листовка от русенските фармацевти, но просто аз очаквах да дойде някой от тях. Вижте сега, значи на едната листовка отдолу пише Веселин Марешки и аз излизам и казвам, да, аз казвам Веселин Марешки, собственик съм на верига аптека, която носи моето име. А в другата листовка пише вашите фармацевти и аз не ги виждам кои са фармацевтите на русенци, които да и за какво се борят всъщност те. Говорих с доста от тях, срещнах се вчера, разбраха се кой ще бъде, не знам. Преди да покажа снимките, които носите, господин Борисов, има ли право един фармацевт, в случая господин Марешки не е фармацевт, но законът позволява и инженери да се занимават с този бизнес, има ли право да смъква до 30%? Тук има една пак от нашите фармацевти, от 15 до 30% прави отстъпка господин Марешки? Цените на лекарствените средства се регулират със закона за лекарствените средства и хуманитарните аптеки. Има и специална наредба, която определя пределни цени и действително процента, който е допустим, е до 30%. Агенцията за лекарствените средства се занимава с контрола върху тази дейност. Ние имахме компетенции някъде до преди 3 години. Органите, които се занимаваха с потребителска защита. Това е много специфичен бранш. Това е нещо, което е свързано с живота и здравето на хората и то в истинския смисъл хуманитарна дейност е. И общо взето тук за пазар на лекарствени средства и на лекарства може да се говори до толкова, доколкото са поставени пред едни и същи условия, но разликата между 3% и 30% е много голяма. Така че кой как продава и тези неща, които са написани тук, 15, 20, 30%, да. Това са от нашите просто всеки си знае бизнеса, знае си възможностите. Може да прави по-големи обороти, може да печели с 3%, да си има бизнес, може и с 30%, ако е някой, където, примерно, няма друга аптека. Едно населено място, където няма друга аптека, той може 30% да се слага човека, защото е монополист. Няма конкуренция и добре, вие наистина, като правите такива отстъпки, аз междувременно, сега това ми е работата, да викат, се обадих във Варна на наши родини, мъжа ми по майчина линия Варенец, които са, дори той е в Общинския съвет, разбрах, че и вие сте в Общинския съвет във Варна. Значи в момента... Няма да цитирам име, да не му правя реклама, но той е в медик. Той ми каза, че имате и клиника, която е една голяма клиника и след 5 часа сте пускали прегледи безплатни, някакви такива приоритети на пациенти, така ли? Не, вижте сега, значи на практика ние от нашата фирма и от тук още веднъж искам да повторя, от 1991 година първата моя фирма беше ета Марешки, след това Марешки ЕООД. Винаги... Това е вашата фамилия ли? Това е моята фамилия и по баща. И когато един човек в своя бизнес излиза с името си напред, значи той със сигурност не намери лекарствени средства в аптеките не на чак толкова драстично по-ниски цени, но сме се стремили винаги да продаваме малко по-евтино от конкуренцията. Докато заработите, така да се. Не само докато заработим. Това е било от 1992 година насам е било тенденция постоянна. Ние винаги не сме ползвали максималната наценка. Значи, като пробиете пазара, после качвате цените? Няма как от 1992 година да пробивам пазара. От 1992 година винаги аптеките ми са продавали не на максималната наценка. Освен това, в най-тежкия период, кризисния, когато долара скачаше до 2-3 хиляди лева,
Ние във Варна специално, мисля, че в голяма част от страната бяхме, може би, единствената или една от малкото аптеки за Варна. Мисля, че почти съм сигурен, че е единствената, но сега да не имало, видя, че имало още една, примерно, или да. Но една от малкото аптеки, която нито за миг не е спряла да дава безплатните лекарства, като тогава това беше много голям риск. Ние го поехме, издържахме, но всъщност основното е, че много хора с такива най-тежки болести, като епилепсия, онкологични заболявания, хемодиализата, ние бяхме единствените, които ги подкрепяхме и имаше много благодарни хора със сълзи на очите, ви на спасяте, когато тогава това наистина да получи лекарствата беше въпрос на човешки живот, никой не ги заплащаше. Общината беше с голямо задължение към нас, но точно благодарение на нашата така голяма точност в бизнеса, голяма част от западните производители, които са едни от най-големите крупни фирми в света, винаги са наподкрепили. Да, може, поставили сме ги въпросите точно, да, общината не може да плаща, ние какво правим, ще продължаваме ли да даваме, те казват, да, продължаваме и когато можем ще се вземем парите всички и аз и те и така нататък. Така че ние винаги сме поддържали социалната дейност и дали точно правим след 5 часа безплатни прегледи. Сега, понеже това е една от дейностите, аз не мога да знам всичко какво става във всяка една точка от нашата. Но примерно знам, че в нашия медицински център, който е един от най-големите, между другото, в България, Маришки ли е той? Не, той се казва Младост, така е квартала, който е там, един от най-големите Варна квартали. Ваш. Да, мое. Изцяло като дейност и като сграден фонд в началото, в последствие някои от джипитата и някои други специалисти са се закупили кабинети. Примерно сме правили различни инициативи. Примерно сме правили прегледи без да вземем потребителската такса, която е 1,50 лев, 82 лева, нали, което все пак е нещо жест, от минималната. Това е жест към хората и винаги сме правили. Примерно сега имаме друга тенденция, службата ни по трудова медицина с аптеките прави допълнителни 5% на тези ниски цени, които продаваме, правим още 5% отстъпка, но това са наши инициативи междувременно, които са допълнителни. Основната дейност и голямата ни дейност, това е търговията с лекарства на дребно. Тук искам да поясня, че не упрекват, че ние имаме складове зад гърба си, че внасяме лекарства, че изнасяме, че произвеждаме. Не, ние сме единствената голяма верига аптечна, която зад гърба си няма... Ще произвеждате лекарства? Не, ние разглеждаме пазара, това е една нормална тенденция. Има вероятност, но това са... Ние никой не може да стане голям производител. Позволява ли му закона да произвежда? В момента не е. Ще има промяна. От 1 януари ще има промяна. Да, очаква се промяна, това е нормално, нали? Дали аз ще произвеждам или някой наш приятел, това не е толкова фатално, но ние никога не може да станем голям производител на лекарства, точно по същата причина, поради която не може да има и куп толкова много малки разпръснати аптеки, не може да има и толкова малки, но има допълнителни неща, хранителни добавки, такива масови продукти, витамин С, нали, които не е проблем да може всеки човек да изпазвайки изискванията на закона. Даже ние няма да бъдем толкова производител, колкото човек, който държи марката. Те може би ще бъдат произвеждани в същите тези заводи, които сега го произвеждат, само че с нашата марка, която ни ще е наложена на пазара. Лого. Да. Добре, колеги, нека да видим снимките, които ни предоставя господин Мари.